Поста хора, значи това е giveaway. Втори. И с мен е Валю. Валю. И това е giveaway на очаквания ни акаунт. DCSV. Скоро може би на този акаунт ще го направя giveaway. Само че за него това ще бъде чак на 100 сабскрайбера. Така, и то е акаунта, който ще спечелите на giveaway е Giat Power DCSV. Ето го, Silver петица, тези има скинове на... 4 скина. Да. Не ме седят, побратили се на Хеймер Дигер. Оня, един някакъв Unbelievable и Вандал Бранд. Да, и това са скиновете. Дано да ви харесва акаунта, руните са Rampage. Има 5100 пари, 159 в стария ми клип. Ако го видите, лайкнете го. И това бях аз. Това е Валю и довиждане.